съм доктор Аделина Ружина, работи като неонатолог във втора болница в София. Това е Деспина и днес ще ви покажем как се сменя памперс. Аксесуарите, които са ни необходими, са памперс, купичка с вода, чиято температура да е комфортна за бебето, 35-36 градуса, с каквато вода и кълпен бебето, тампончета, може да използвате и мокри кърпички, но внимавайте да нямат прекалено силна миризма, и хидратиращ крем или крем против подписване. Слагаме си една пелена под бебето. Ако пъпният остатък на бебето все още не е отпаднал, когато слагате памперса, подгънете горната му част навътре и го залепете под пъпчето, за да улесните аерацията и по-бързото мумифициране, т.е. изсъхване на пъпчето. И не забравяйте, вярвайте в вашето бебе така, както то вярва в вас.